Здравейте! Днес ще ви покажа една рецепта, с която може да впечатлите всеки го – шоколадна лава торта. Всичко, което ще ви трябва за рецептата са 45 грама шоколад, 15 грама брашно, 10 грама пудра захар, 30 грама масло, ванилия и едно яйце. Първо започнете като добавите всичкото масло към шоколадът. И после с помощта на микровълнова или на парна баня го разтопете и го разбъркайте добре, докато не се получи хомогенна смес. После към тази смес добавете пудра захарта и ванилията. Отново разбъркайте добре сместа, докато не стане хомогенна. Оставете сместа за около 5 минути настрани, докато изстине. През това време счупете едно яйце в купичка и с помощта на вилица го разбийте добре. Като шоколадната смес е достатъчно студена, така че да не изпече яйцата, малко по малко, докато постоянно разбърквате, започнете да добавяте разбитото яйце. След като разбъркате добре, добавете цялото брашно към шоколада и отново разбъркайте добре до хомогенна смес. Вземете купичка или рамекенче, която е намазана обилно с масло и покрийте вътрешната част с брашно, както е показано в клипчето. През това време е перфектна възможност да затоплите печката или фурната си на 210 градуса Целзий. След като добре покриете с брашно, премахнете останалата част от брашното и тупнете няколко пъти, че да изкарате нежеланото брашно. Сипете цялата смес в купичката и после сложете в печката за 12 минути. След като го извадите от печката, оставете го да изстине около 1 минута, после обърнете тортата върху чиниката, която ще сервирате и извадете от формата си. По ваше желание може да декорирате с пудра захар отгоре върху тортата. Надявам се тази лесна рецепта да ви е харесала и да изпробвате и да оставите коментар как ви се е получило и на вас. Тази рецепта ще впечатли всеки гост, който имате, а е изкушение, което сами не може да устоите. Ако ви е харесал клипчето, моля оставете харесване и се абонирайте за бъдещи видеа. Чао!